Здравейте на всички, ние сме на Стъпиго, аз съм Ванката, зад камерата е Митака и добре дошли в каналата на Стъпиго. Каналът, който не само тестват коли, а разкриват каквито са. Днеска ще разгледаме много интересен автомобил и то е Audi A3 двойка TDI втора генерация. Здравейте от мен, аз съм Митак и в този епизод на Настъпиго ще си поговорим малко по-сериозно за поведението на този автомобил на пътя и за това какво е правилно по него. Си поговорим за шумовете, за пушка и разбира се за това дали си заслужава да дадеш толкова пари за такъв проект или просто си купиш карта за градския транспорт. Здравейте, аз съм Бойко, това е моята кола Audi A3 8P, произведена е 2005 година, двигателят е двойка TDI, код на мотора БКД, колата е 140 коня заводски, като в момента с хибридна турбина на Stage 2 настроена е 228 коня и почти 500 Нм. Колата има правено, както виждате, немалко неща. Ще започнем от долу нагоре. Преден лип, Купра универсален се води. Има сменени решетки на халогените, които са направени в тип пчелна пита, за да отиват на другата пчелна пита, която също е сложена допълнително. Води се RS Style. Фаровете от оригинални халогени са заменени с ксенонови, изцяло рециклирани. Декоративните елементи са боядисани в черен мат. Попредницата за момента друго няма. Джантите съм ги сменил, водят се като модел Dezen TD, 16 са с 205-55 гуми. Има добавен допълнително RS Style спойлер, който по принцип е на 4 вратите, но естествено Aftermarket се намира и за 2-3 врати. Затъмнени стъкла има на 5%. Стоповете са затъмнени и трите, както и средния горе, така и тези. По генерацията подменена е от оригиналната, която е FI56. Изцяло са махнати гарнетата, направен е на FI65, като е добавен на крапович накрайник, нали, за по-добра визия, и друго по външния вид няма. Сега вече сме в колата с нашия гост и с другия водещ. Можем да започнем да задаваме въпросите, като ти вземи микрофона, защото аз нямам работа с него. Добре, значи, първи ни въпрос към нашия гост. Какво е правено по колата вътрешно? Значи по интериора първото, което направих, беше тавана, понеже беше увиснал. В принцип беше светлосив плат. Аз го направих светлосива алкантара, проста причина, че черна алкантара, всяко второ Audi гони S-Line визия. Аз реших да съм малко по-различен и реших да го направя салона отвътре да е светъл. Черна кола, светъл салон, мисля, че е окей. Смятам, че се е получило доста добре, така че се отличава със сигурност от други A3 и като цяло от други автомобили. Ами да, реално това е идеята. Максимално да се направи по-различно. Целта на всеки един собственик е според мен по един или друг начин да го направи колкото се може по-различно от друг автомобил, да може да се отличава по един или друг начин. Абсолютно да. Другото, което съм правил, волана беше 4 лъчев, като закупих колата. Аз реших да го смена с 3 лъчев, по-спортно изглежда. Волана, нали, втора употреба е купен, пребоядисване било. Това, което виждате отвънка, е поръчано от AliExpress, води се като тапицерия или калъв, не съм сигурен, и е шито в домашни условия, естествено. И води се, че и то е алкантара с карбон някакви, даже не знам какво точно се води, нали, не е истински карбон. Другото, което съм сложил, има карбонови елементи на това, то се вижда на жабката, карбонови елементи по самия волан, карбонов елемент на пепелника, евентуално ще се взима и тук около скоростния лост ще се прави карбон. Смятам, че ще се получи доста добре. За фаровете. Другото, което е, сменил съм лайсните на вратите с тип черен лак. Лайсни, фабрично излезна с черен мат. Преди това имаше и бях сложил едни графит сиви, но те ми изпаднаха и взех тя. Естествено. Друго вътре не се сещам. За начало мисля да тапицирам седалките или да си търся друг салон.
и евентуално да тапицирам самите кори на вратите, да ги направя светлосиви като таван. Всъщност се получи доста интересно, така че да се смени малко визията и отвътре. Не, че не е сменена ден, но може със сигурност да се измисли нещо по... Вътре не съм я пипал кой знае колко много, вънка повече съм наблягал и така. Да, а вътрешно по мотора какво е правено? Мотора е турбината, значи тя се води фабрично излиза с Гарет 1749. Дадох я за хибридизиране, направена е в момента на Гарет 1756. Има Short Ram Intake се води с Cayenne спортен филтър на FI89 и общо взето другото, генерацията, дето съм пипал на 65. Това е като силовите доработки, настроена е в Kinetics на Stage 2 и да, мисля, че споменах, че колата има изкарани близо 230 коня на мотор и почти 500 нютона. А за такава малка кола е сравнително доста, бих казал аз. Доста не бих казал, тя е настроена на сейфти, реално може да се надуе още, в момента е надута на 1,75 бара налягане, може до 1,95 да се надува, ама там вече трябва да се сменят и дюзите. И направил съм я да е приятна everyday, да можеш да си изпреварваш, в смисъл да съм състезател. Реално колата се ползва за ежедневно. Реално погледнато, преди да вземеш точно този модел Audi, карал ли си някой друго Audi, че да решиш да се спреш точно на тая? Точно такова не. Като цяло не бях карал на А3, каквато и да било. Първата кола, която се качих да карам, беше Audi. Нали, учих се на такава, беше Audi 80. Тя беше с много специфичен двигател, 1.9 бензин, 113 коня, сравнително рядка. Нали, колата на Войчо ми, на нея се научих, оттам се почна любовта с аудиото, а тази да взема, си спомням, че пак при години още нямах книжка и те бяха сравнително нови и първото с такава визия, която видях, беше Audi S3 8P. Нали, в моя град, от който съм по принцип, нали, не съм пловдивчанин. И бях споменал на им приятел, че нали, един ден и ние ще караме такива. Той ми се присмя малко тогава и аз му казах, нали, ще видиш, и в един момент си взех тази, вече като имах възможност. Та оттам дойде, просто те се вика една сбъдната мечта. Нали, не е кой знае какво колата, но да, на мен си ми харесва. Ако можеш да кажеш една специфична случка, която се е запазила в ума с тази кола, коя би била тя? Като я взех, между другото, първата седмица още. Нали, купувам колата, всичко точно регистрирахме, защото тя е внос от Италия, нали, в България съм и първи собственик. И отиваме аз, жена ми и брати на Макдоналдс да се почерпим. Взимаме си Макдоналдс и къде ще отидем на пожарната да ядем. Отиваме, хапваме и минава едно BMW 39, нали, завъртя един път, завъртя втори път, нали, покрай нас и вече, нали, всичко точно, наядохме си и тръгваме. Срещу нас от кръговото, на буркани в насрещното, ни спира полиция и зад нас това BMW оказа се, че е цивилка. И явно сме им се сторили съмнителни, изкараха ни от колата, отарашиха я цялата, взеха да потъркват ръчички и да викат нова регистрирана количка, нали. Та пребъркаха колата общо взето, ние навънка, един дъжд взе да вали. Аз такъв ми е смешно, защото, нали, нямам какво да крия, смисъл, всичко е реално легално. И така, в смисъл, това е общо взето. Видяха, че няма нищо и ни пуснаха. Това не знам колко е законно е така от нищото просто да решат да ти тарашат. Да. Не, по-скоро просто съмнителни там, в смисъл, явно много хора пушат треви там или са пушили, не знам. Сега нафта не е върнала, за мен е без значение, ама грубо казано, колкото тройката еди, нали, с тия доработки. Добре, не е от най-икономичните, колкото ги изкарват по принцип. Ами нормално с доработки, нормално е да харчи. С доработките, да, преди това беше една идея по-икономично, но пак не беше кой знае колко, нали. Един резервуар минавам около 500 и няколко километра, нали. Друг въпрос имам. Софтуерен ремап нещо прави ли си? Hardcutter? В Kinetics. След, нали, турбината като се направи, то няма как да не се настроиш, няма как да се развърта.
Реално винаги като пипаш турбина или нещо такова, трябва да се направи. Има ли хард катери или? Има попкорн по-скоро. Ага. Прекъсвач. След като задавахме този въпрос, решихме да отбием колата да сменим ъгъла на камерата. Тогава попитахме Бойко дали може да ни покаже колко върви колата. И той направи това. Би ли си продал тази кола или евентуално да вземеш друга? Бих взел още една със сигурност, но ще трябва така или иначе за жена ми, понеже тя изкара скоро книжка. Честито. Мерси. Най-вероятно ще трябва и за нея да има, защото иначе няма да се разберем за една кола. Как да си я поделиме, на нея и трябва, на мен ми трябва. И така, да продам на този етап не смятам, но може би в един момент може и да се наложи. В принцип ми се иска тази да си оставя за проект, дори да си взема друга, бих я оставил за проекти, да се силвам още. И другата да си я държа стокова. До този момент колко пари си дал в тази кола? Честно казано, не съм ги смятал и ме е страх да ги смятам. Грубо казано, с покупката или без покупката? С около 10 тона и нагоре. Над 10 000 лева си. Не е кой знае колко много. Пак е стабилна сума. Да, общо взето. А каква кола мислите да вземете? За жената Golf 6, 1.6 TDI за момента сме се спряли. Нещо, което да е икономично, горе-долу да навървява и да върши работа. И не нещо 4 върти най-вече. Защото стига толкова до вратки. Значи и двувратите не са лоши. Хубави са, но не са практични. Аз ги харесвам, лошо е за тези, които сядат отзад, спираш, местиш седалки постоянно, то да се качи, ония да слезе и така. Дълга и широка. Ама за това, което е тази специално, не е чак толкова смъничка. В смисъл, не е от най-малките коли. Нали, горе-долу отзад съм побирал двама човека, де са по 150 кг и двамата. Защото те се събраха и не им беше чак толкова зле. Значи е добре. Това е важно. Да е удобно на пътниците също. Да, сравнително удобна е, нали. За това, което е колата, е доста удобно. Аз имам един така доста контра въпрос, така да го кажа. Какво мислиш за другите марки автомобили от BMW, Mercedes? Mercedes го харесвам, нали, от гледна точка, че са луксозни коли, нали, по-чичарски, по-скучни в повечето случаи, нали, като не говорим за AMG-тата. Хубави са, нали, марките, но аз съм си Audi GS, каквото и да си говориме, и винаги бих предпочел Audi-то. Но да, BMW-то е хулиганска кола, да кажем, нали, тя е да върти задницата, нали, като някоя жена, така. Да си правиш кефа с нея, Mercedes е да си караш чил, да не те напряга, Audi-то го харесвам, защото е нещо между двете, горе-долу. Съчетава и агресивност, и лукс, и визия най-вече. Доста стабилен отговор, между другото. Аз като BMW фен даже не съм обиден. Това не е за обида. В смисъл, всяка марка си има и хубави модели, и лоши, нали, всичко е до поддръжка. Абсолютно. Няма лоша кола, има лоши собственици. Аз съм на това. Да попитам за човек, примерно човек, който реши, че иска А3 и гледа евентуално това клипче с идеята да види дали се заслужава, какво би му казал на него? Много да внимава при покупката, защото специално за това двойката има всякакви легенди, говори се, че е кашкавален мотор и не знам си още какво, но поддържана ли е добре колата, няма да има никакви проблеми. В принцип, най-слабото им място е главата на тия коли. Те пукат глави. Нали, има едни буквички А, Б, С, като А-то са в първите там 2003-2004 година, 2005 началото. Б-то са като моята, реално. Средна хубост, може да спука, може и да не спука глава. Нали, да чука на дърво, не съм имал проблеми. С-то са най-безпроблемните. Там глава почти не може да спука. Нали. Не, че няма случай, но са рядкост. Реално, ако може да си вземе С глава, най-добре. И най-вече да е гледан екземпляр, защото не случай ли на кола, ще намрази марката и модела.
Но това реално погледнато приспада и към всички марки на автомобили. В принцип да, реално при тази трябва да гледа, нали, маховичето, ако може да не трака, не че е голяма болка, около 1500 лева да се смени съединител с маховик. Дюзите да са окей, те поне се рециклират, няма драма, могат да се рециклират в случай, че не са окей. И най-вече главата, това е почва да харчи антифриз, да подпушва синьо, малко кофти се хваща там, стават едни дълги и широки и неприятни работи. Можеш ли да ми избориш 3 минуса и 3 плюса на тази кола? Но трябва да е чият във врата. Минус е на акумулатора по принцип, има плюс също. Такова, да. Минуса е това с главата най-вече. Реално, те да знам. Не мога да ти обясня. В смисъл, за мен са главно плюсовете. Плюсовете са, че хубаво се кара. Приятно вози, нали, за... ако не си взел с S-Line качване, защото там е като каруца. Там наистина вози отвратително. Имах честта да карам такава, да. Не ми хареса, отказах се с това. Досетих се коя е S-Line. Знаеш на кое е, да. Отвратително се кара това нещо. Аз имам въпрос, като изключим това, което ни спомена за като ви спря полиция, да ви тарашат колата. Да. Някакви други пререкания с полицаи имал ли си с тази кола? Имах, да. Направих една изгъзица един ден. Отивам да взимам жена ми от работа и на Лидъла, тук в Тракия. Карам си аз и една пътна помощ пред мен, ама караше с 20. Аз естествено бързам, защото моята седи има чака отвънка вече и ми дава зор. И аз реших да нарежа така хубаво, фърлих едни сажди и в същия момент гледам от другата страна господата полицаи. И си викам, може, нали, да викам, да не тръгнат. Ма те, докато тръгнат, аз вече съм изчезнал. Викам, ай, навръщане ще мина по друг път. Да, ама какво се случва? На другия ден минавам оттам, нямаше ги, взимам жената, викам, ай, ще се върна по същия път. Връщам се. И какво да ги видя? Там я познай същите господа. Един направо ми скача с палката. Спираме и сега почва да се оглежда. Аз по принцип през деня не карам на къси, карам на габарит, защото той има включен American Style колата, габарита е лед кружка, свети силно, няма смисъл въобще да пускам къси. Точно, отивам аз, спирам им и тя почва сега да гледат. Гледам го, че тръгва отпред, сега пуснаха късите. Да види, нали, че са пуснати светлините, гледа, отида отзад. И след малко ме превика. Абе, вика, тази кола, що няма шумозаглушаващо гърне. Викам, идея, за аз така купих. Той господина ме проверил, вика, ами така караш тогава колко? До 2 години или 3 имах, някъде от 2 години имах колата. И така караш 2 години, викам, и как да я карам, нормално. И седи и ми обяснява как по принцип трябва да ми я спре от движение. И аз естествено викам, стига, дай да измислим нещо сега, как ще ми спреш колата, нали, трябва ми едно друго. Хубаво, айде ще пишем дребна техническа неизправност, минах с 50 лева фиш, реално, този път късмет. Нали, оттам насетне не съм имал някакви други ядове, пират обичайните проверки, за алкохол не са ме тествали такива наркотици, нали, проверяват ме за фишове най-вече, ако има нещо ми го връчат. Колко е най-скъпата глоба, така, която си плащал за скорост? Влизане от магистралата, влизане в София, при ограничение 80, аз съм влезъл с 113, нещо такова, глобата не помня колко беше, ама това ми беше най-скъпото. Към 300 лева или 200 и нещо платих с отстъпката, 260 или 70, не мога да ти кажа с точност, да. Иначе това ми беше най-такова, иначе дребни такива. Наскоро ми връчиха едно 50 лева, с отстъпката 35, нали, тук в града са ме снимали, бързал съм за работа, така, обичайните. Горе-долу внимавам, нали, да е жив и здрав Уейза. Добре, реално как се запали по колите? В смисъл, някои хора като мен им е от дете, са играли Need for Speed, примерно, или нещо такова. Ами той при мен е общо взето е така. Реално аз от малък, моят студентите особено, в училище там по информационни технологии, само това правих реално. Цъках или Counter-Strike, или най-вече моят студентите. Като мания не ми е било чак толкова. Винаги съм ги харесвал, но не ми е било чак такова. Горе-долу като взех тая и на първата сбирка, като отидох вече, като видях за какво става въпрос, си викам, няма, трябва да се прави тази кола. Общо взето, да, то си ми е било в кръвта реално. Баща ми е зарибен по автомобилите, оттам най-вероятно и аз. Други от семейството не знам така да са по-закачени по колите. Отвътре ми идва просто. То или го имаш, или го нямаш. То няма как да ти дойде е така от небето. Евентуално, следващата проект кола, коя може да е? Или това ще го оставим за друг клип, ако евентуално има?
честно казано не съм мислил друга за момента и още тази не съм довършил, за да мисля за друга проект кола. Евентуално може като е напълно готова да го направим час-две. Ами може, нямам никакъв проблем, само всичко да е както трябва и тя да слуша, разбира се, да не реши да се предаде някъде. Един много така интересен въпрос. Ти си самия спомена, че колата не е довършена. Какви са ти идеите за напред? Силово или визуално ми говориш? И двете. Значи за силово, не знам, много ми е мерак да я направя с две турбини, обаче това е много сложно и изказки много пари, не се знае, там трябва да си кове мотори и така нататък. За момента такива пари нямам. По-скоро визуално мисля да правя. Имам някакви идеи, но искам да ги оставя за момента, не искам да ги споделям по простата причина, че нали, искам да се види като го направя. Просто имам нещо ново. Интериора споменах още отдеве в клипчето, че имам, нали, искам да претапицирам корите на вратите. Това нещо трябва да се оправи, че много ме дразни. Макар че аз имам така, то просто нямам време да го смена. Да се направи с светло-сиви тия, ако се хващат да се видят плата да стане светло-сив. Седалките искам да са светло-сива кожа, полукожа с алкантара. Точно взето това е. Може би духалките ще ги смена на по-новото 8-вето, вероятно. Километража искам да се подмени с фейслифтов, по-готин с борд компютър, защото тази е базов модел, тази кола и няма почти никакви екстри. Общо взето това е. Може би пак ще сме на волана с по-нов двоен дин мисъл с мултимедийка да сложа, нали, климатроник от Q3 примерно. Такива работи. Не изглежда зле, ама друго си да си имаш мултимедийка, нали? По-готино са. И една бас-каса и си готов. Тя има субвуфер в багажника, фабричен по принцип. Така. Колата, да. Тя си има музика, така или иначе достатъчна. Баса и не ми е. Аз музика, но рядко слушам в колата. Така или иначе. Последно послание към нашите зрители. Следвайте мечтите си, карайте колите, които ви харесват и, нали, които могат да си позволите, поддържайте ги и карайте внимателно, защото няма смисъл от глупости. Виждате какво се случва всеки ден, отделно доста затегнаха мерките, няма никакъв смисъл. Има си писти за раздаване на газ. Общо взето, пазете се и бъдете здрави. Добре, както каза, карайте с акъл, не с его. Аз бях Ванката, това беше Митака и нашия гост Бойко. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Надяваме се да ви е харесал и ще се видим евентуално в следващия епизод. Чао! Чао, чао!